Здравейте, машини, аз съм Фед Експрес. Намираме се в третият епизод на Get Even. Брат Огъра. Така, сега. Тук трябва да си избъкнем някакси. Чакай, какво стана тук? Sugar. Старт мисион. Започваме. Sorry about the swift exit. Bit of a misunderstanding. Много обичам Assassin's Creed заради клиповете. Много ми харесва. Играш, измориш се малко и следва видеоклип. Да се ме пребили. Положението не е добре. Окото му е направо тирване някакво апаратура муса. Having the foggiest idea, I'm afraid. I suspect those chaps might, but my Spanish is wee mal dad, so I'd rather not ask. А те ме ме търсят тук, колкото разбрах. Shit! Alright, come on, let's follow them and recover my maps. And my sugar? What, in my drawers? We'll see what happens. Така. Аха, там си се спомням. Не да се провалих поне 10 пъти. Защо ми остана спомня? Не с нещо хубаво. Айде. Добре. Махай се, де. Разбрахме те. Добре, добре. Охо, писам ги вече. Добре. Так, ага, значи като цъкаме буквичката В, не ни виждат, сещате ли се? Да разбираме къде са. Тижи. То бичо, как търчи. Се сопне тук. Много спаси ме. Пити. Обръщаме се. Не ни заподозрят. Така, да. Пождайте. Чакайте ме, ако си поговорим с братовчерите или приятелите. Ко става, бе? Много обичам се крива в сеното. Тук става все по-интересно си. След 2-3 мисли, направо взимахме, се качваме в кораба. В нашия собствен кораб. Но сега сме на суша още.
stane? Aha. Gde se već u drugu stranu? Nije gleda ni vjetra. Čekaj. Oho. Čekaj se. Machiste se. Gdje si? Kvo stana ve? Ne znaš če ne te da otrme tija. Ništo, ima vtore pet za to. Ако трябва съм честен отпреди, това ми е 11-тия провал на тази мисия. Само казвам. Не е здраво. Чакайте да не ги докосим, че. Може мина? Абе, стигате. Извиняй. Извиняй. Повече няма събота. Други път ще набиваме. Ще марите и ще приключи. Извиняй, извиняй, извиняй. Абе, откъде минем, бе? Ей, ей, бъкуце. Как се бутат наградите? Какво са полицаи? А, да, верно, тук имаше път. Тихо свиркаме си, заедно сме тръгнали към коварницата. Радостни са, че ще получим нови кожи за маратонките. Да, да. Говорим си тук. Ти не може да открият какво да направим. Много интересно как се бутнаха тия. Чакайте ме, да ще минем тук, а? Ако пак ме сбудат, ще се копам някой от двамата. Само че не знам кой. Добре. Ще ме бутам шамарите от малко. Ти почва да ме дадеш. Давай, давай, давай. Бържи, бържи. Качвай се, качвай се. Давай, че нямаш време, бе, йо. Давай, давай, давай. Да не ги спускаме. Фак, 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 фак. Ей, много лошо. Ама, как да минем? Много гадно. Сериозно да ви напия съм, ако ще марти се приключи. Ти дебил. Наново ми се правят. Наново. Таки ли ми се правят, че мога търчите ли? Их майка. Абе, къде тренах ти, бе? Диди. Това какво се фърли? Бег, бег. Не, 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 не слизи, слизи. Тук е стая, ако сме в тази игра. Не знам да я усещам. Спусна ги, май. Май ги спусна вече. Давай, давай. Качи се по стъбата, стъбата, стъбата. Ех, майко. Много фа, много фешен. Интересно там тук. Кво става? Абе, кво става, бе? Кво е това? Пускай се, пускай се, пускай се. Нямаш време, о. Пусни се, нахалник. Ви го пак, и пак се качва. Абе. Пати нашо. Е, кво стана, бе? Пати. Та, ще ми го много гадно. Нищо. 13-ти права общо. Цъкам си това и... Че ми е...
Pe zburătul, da. Ех, тук е минахте, бе. Много гадна работата. Топът ми паха. Не пах ли? Чуще погличките. Бегите, бегите, бегите. Че набарам ли ви? Ех, майко. Тук сте интересно. Чекайте, тук ме напад да ме бият. Трябва да ги ще марим и тя. Мисля, че сме в той с... Почти малко неща с това. С тази мисля. Не се бутаме. Дай, дай, дай. Търчи. Играта е много интересна. Бегайте, бе. Ще ви пием всичките тук. Не мога да разбера само то първи човек, който го нали, взеха мисто от него, защо се го спокоя от бой така. Това ми е чудно. Нека ти бой, ел. Представам си как са го били. Абе, какво стане? До кога ще ги съдаме тя? Върви, бе. Смешко. Как скача. Самоходната престилка. Сега стане интерес тук. О, тук имаше такива стражи. Как ги хранят? Войската. Мисля, че остана малко половината път някъде. Сме готови с тази мисия, която не е от най-интересните, но пълната има още по-интересни работи. Може се... Влиза, влиза, влиза. Само да имаш към да излезнеш. А, трябва съм вътре, не? Да, какво е статуя, бе? Споговоря малко. Сега се прави неинтересен. Маш човек. Как сте? Как беше вчера на пазара? Колко ти на дискотека? Така е тайна отпор, ще. Аха, добре. Кога си събираме да пиеме? Вървете с мене, вървете, вървете с мене. Вървете ми. Мадам? Мадамата ли викате? Да знам чуз вас? Чакай тук са на печицата. Свива към Асини. И си... Бика на нитка. Много интересно. Аха. Тук са, имаш един такъв. Айде, дайде, дайде. Става от пейката, дай. Тук са имаш някакъв, който ще го бести. Ако ще го прати, ще го... Аха, дай тук. Ще го бести, аз трябва да спасти нещо такова. Ще разбираме след мъничка. Стигаме и до хората.
Cât mai puștecător, dă-și-o tot. Thunder. Da. Gutoși, meci. Îmbădesc. Nu l-a răzbrut. Ох, până пред. Трехаме până пред. Добре. Не така. Сигурно ми сте тук. Ми си и тук. Stai interesă. Nu tot ce? De ce stii tăme? Good lord! That big brute, you're Captain Mendoza! Nu mă vezi, băi, cu stăsă. Nu, sir! E el Tiburon! El Tiburon, Governor Torres! Мисля, че еднакво ще го трябва да го бести аз. Трябва да го спаси рекова ще. Аз трябва по капитана. Добре. Май, мисля, че трябва да го бия по-натам. Би го за кос удоволствие. Що да ви кажа? Може ли, може ми, не? Благодаря. Ко трябва да праса по този капитан? Да го убил ли? Жалко, че трябва да би самен човек. Махай се. Не ми трябваше. Махай се, бе. Какво става, бе? Трябва да убия капитана. Добре. След 2 минути ще е мъртъв. Абе, то скача. Аз искам да скача на горите. Тук може да се влезе. Само ми кажа, че има тук охрана. Окей, махам се. Извиняй. Дели, ако знаеш какво те чакам. Само съм мъкна вътре. Няма си ни да. Ти си добре, направо губи ме, приключи се. Оха, добре. Излизаме от тука. Никакъв проблем нямаш. Дальше удоволствие. Така, супер.
Oh, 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 просто ще не ме видях с който минах. Ага, разкрит съм, разкрит съм. Още малко стана. Или пък се лъжа, не си знам, не съм сигурен. Аз се скачвам горе, ясно. Лесна работа. Да, да. Какво бе? Какво искаш? Тук е. Отвътре сминаваше. Сега не съм сигурен къде сминаваше. Аха, не, от тук беше. Да. Знам откъде. Ясно. Както и да е, не от тук. Но ще се качим и тук. Ясно, не трябва как. Виж, че. Дай по топата. Да. Да. Къде е позорът? Сега не може. Аха, и от тук беше. Къде беше път? Не мога, разбира се. Никаква идея. Сега ще намерим път. Това ли от тук? Та ли страна? Не ме как да съм. Айде, нека в кората. Интересно. От тук му скачам или не? Не. А, от тук ще можеш да. Ето там. Е, баш сега ли падна, бе? Никаква идея, откъде може да се качим в тази шибания. Качвай се, качвай се. Абе. Мисля, че превзад. Иначе няма как. Да си нещо през прозореца. Как да стигна от този прозорец? Влизам отвътре, ме интересува. Не бе, не. Никакъв шанс вече, никакъв шанс. Е, много гадно, много лошо. Нищо, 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 нищо. Се избъкваме. Ако се кача на всеки срещнат път, който се качваме, няма как. Ще го пи направо. Не. Ето, какво е това?
Să stau interesant. Non ho risolto bene. Fuck. Ne ma cacca, non si che pensi a te nostri. Non si che pia. Ma è nica problema. Absoluto. Cazzo sta ne vuole cazzo. Cosa sta avuto? Oh, ultima ora, mi prendo, ultima ora. Качвайся. Ого. Нема как се качвай. Не защото е невъзможно. Стука много хора. Давай. Ех. Баш сега ли ще ме свалите? Няма как. Умираме. На 100%. Няма как. Невъзможно е да се кача при толкова много бакуци. Но ще мине тази мисия. Ако ще става, епизод да е 50 часа. Това е. Откачвам. Имаше си някаква цакана. Как беше? Откачвам направо. Тук ли беше? Никъде няма. Качвам. Дай. Качвам се, молодце. Може да се качи с всичко гладно. Пак оттам. Иначе, но ставаме за други епизод. Че ставам, отиваме към час вече. Става много дълго. Втори опит. Ще го накълцаме това. Ама не може да се качим оттам, че по нас идват 15 000 човека. Или убиват като малка крава. Давай, качи се. Побързи. Не мога да гледам как се. Така, добре. Откъде се качим сега? Много ми интересно просто. Разбирате ли? Добре, че не пътна. Сега тук имаше някаква цака. Но... не знам какво беше. Мисля, че няма как стане. Оставаме за следващия епизод да се приключва. Защото се индосвам вече. Няма пак оттам. Ако трябваше ги избия всички. Топът. Не знам, не си ми идея. Топът не е показано грамот къс мина. Аз не си ми играл тази игра. Ден и нощ, да знам абсолютно всеки цаки тук. Но нищо. Ще минеме явно от другата страна. Може би тук стана. Тупа да не пробваме. От тук ли се качеше? Никакви те. Дай тук. Много напечен остава тук. Направо... припутих си три пъти вече. Вече знам някъде. Само газ. Чиначе, няма как да стане номера. Само да скача долуче. Къде е това, бе? Абе!
сигурно ти се не. Няма как. Та беше. Fuck you, бе. Fuck you, бе. Fuck you, бе. Няма как. Не знам просто как се. Изобщо минава. Разбирахме. Ако знаех, сега съм много благодарен. Няма да позволим втори път от тук. Върви, върви, върви. Не, няма как. Айде, човек, моля ти се. Не се би, изчезай от тук. Той се бие. Май се, човек. Изчезай, скачай, скачай, скачай. Бегай, бегай. Скачай, скачай, скачай. Горе, горе, горе. Горе, горе. Тръгнем от горе, така ли? Да. Да, да, да. Той пистолет ме стрелят и... Какво ли не? Няма се чудо, ако... Дуа някакъв... гигант да ме свали, разбираш. Така. Сега ще го бина. Убия ли го? Не, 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 не. Сега къде сме? Сега къде сме? Къде тръхаме? Дай, не, не така, не така. Третият епизод на Assassin's Creed Black Flag. Ако ви хареса епизода, лайк нагоре, ако не ви хареса, дизлайк. Чао, чао!